Здравейте, здравейте! Както ви обещах, вече съм в Дубай, вече съм на изложението. Всъщност до сега ще говорих с Денис и с Василе. Има много информация. Ще се включа в отделни видеа да ви разкажа какво точно си говорих с двамата по-отделно. Има естествено доста нова информация, но сега това видео е конкретно за да ви покажа как точно изглежда изложението, да ви покажа как работи самото огледало и може би самите инженери да ви кажат здравейте. Това изложение се намира в Дубай, който е тук наоколо, може да дойде и да го види. В следващите 2 дни все още ще са тук и двете компании, така че може да заповядате и да ги видите. Така, първото нещо, което искам да покажа е нашето магическо огледало, което е на компания Dylan Mirror. С него човек много лесно може да види задната част на тялото си. Ето го тук. Тук е и създателя на компанията, който се казва Васили. Thank you very much. И съответно тук се намира самото огледало. Ако се чудите коя компания вече продава, коя компания вече изплаща дивиденти и дали е добър момент за инвестиция, то тук мога да кажа, че е точно така, защото компанията вече произвежда, продава, в момента се опитва вече да се разшири, като ще се фокусира върху това да създаде свой собствен завод в Европа, за да може да се произвеждат по-голяма бройка огледала и съответно и продажбите да бъдат много по-големи. Естествено, в момента има и няколко много добри промоции, които са изгодни. Сега ще ви споделя за някои от тях. Едната промоция е всъщност доста добра и е тази, която много хора чакаха да я пуснат, за да може да инвестират. И тя е промоцията до по 4. Тоест, при инвестиция на определена сума пари, вие получавате определен брой дялове в дадения пакет, нали така? Само, че в момента, понеже има активна промоция, то получавате и още плюс по няколко бройки. Тоест, ако примерно инвестицията е до $500, получавате по 2. Ако е до $1000, получавате по 3. Така нататък в момента не мога да се сетя какво бяха точно потата, но ще го публикувам тук горе, така че да може да го видите. Периода на промоцията е до края на месец октомври, което естествено е много добре. Друга промоция, която в момента е също доста изгодна, не че е изгодна, но е просто много готино да се включите в нея, защото имате много хубав шанс да спечелите едно такова огледало. Само едно такова голямо огледало е на стойност $5000, а в момента до края на тази промоция ще се раздадат 3 бройки подарък. Така че смятам, че това е доста добре съответно и за вас. А сега ще ви покажа и как работи самото огледало. Само че ще трябва да отрежа видеото.